Чудили ли сте се някога как пиленцето успява да диша през тези 21 дни в черупката на яйцето? Ето и невероятната част. То няма пъпна връв и няма пряка връзка с майката. И все пак някак си то получава достатъчно кислород, за да оцелее докато се излюпи. Нека го разнищим. Ако увеличите 1000 пъти черупката на яйцето, ще видите нещо невероятно. Хиляди малки пори покриват повърхността й. Тези пори са достатъчно големи, за да пропускат въздух, но достатъчно малки, за да блокират бактериите. Те позволяват на кислорода спокойно да прониква вътре, а на въглеродния диоксид да излиза навън. Във вътрешността на яйцето мрежа от кръвоносни съдове израства от ембриона и се притиска към вътрешната мембрана, като по същество образува естествен бял дроб. Така пиленцето доставя кислород в кръвообращението си, преди още да са му пораснали истински бели дробове. А ето и гениалната част. С течение на времето, когато влагата се изпарява, в единия край на яйцето се образува малка въздушна клетка. В последните мигове преди излюпването си, пиленцето пробива тази въздушна клетка и поема първата си глътка въздух. И всичко това все още вътре в черупката. Самостоятелният инкубатор на природата? Чист гений.